на Geometry Dash. Това е игра, която много започнах да играя напоследък. И да, като цяло съм нова в YouTube. Това ми е първото видео. Да. Минала съм първо, второ, трето, до 8 ниво. Сега ми остава 9 и 10. После отиваме към тежката артилерия. Имаме едно демо ниво, но сега ще се опитаме да минем в това ниво Extreme. Виждате, ще има копирайтното, затова ще намалям музичката. Така, намалявам я. Понякога това ниво ме изнервя. Аз искам да играя. В следващото видео може би ще играя и онлайн ниво. Да ги пробвам поне, защото аз няма да успя да ги мина. Има само една купеца мина. Да. Тая част, хора, искам да маля, много е гадна. Много ме дразни тази част. Но да. Имам чувството, че този канал ще не е кринжевия. Защото ще е. Мале, много се миря. Защото... Значи, играла съм го на практик с това ниво на компютъра и не става. Не става на нормално. На практик се го минава от първия опит. Тук не мога да го мина от първия опит. Тук защо скачам, бе, хора? Така. Не знам кога ще пуснат Geometry Dash ново ниво. Така. Ще отидем към Clutterfunk, защото това ниво твърде много ме изнервя. Това ще е ужасно. Имам едно предчувствие, което ми казва, че ще е ужасно. И то е, защото съм го играла. Не знам какви глупости говоря. До тук не бях стигала и на... Това по принцип е с хак Geometry, затова ми дава толкова много точки. Имаме всички купчета, но... Защото на нормалната Geometry Dash без хак Geometry Light ми дава двете нови нива, които не са новите, ги добавиха преди една година. Както и портала. От едното не е новото, си от отдавна. След това ниво ще се отправим към Finger Dash. Още 10 опитам отдавам на това ниво, иначе спирам. Не. Какви 10 опита? Отивам си на Finger Dash и после на клуб Step. Не знам дали ще успея.
Много съм го тренирала клуб степ, ама искам всъщност и да включа и теория в Ритинг 2. Разбира се, че ще се блъснат тук. Хора, това е много тъжно. А най-смутното умира в тази игра. Сега някакви хора тук отвън, ако гледат това видео, се смеят сигурно. Да. Не знам, твърде лесно се отказвам от нивата, просто... Да. Искам да наблегна на Blast Progressing и на клуб степ. Защото... Blast Progressing е на 50%. Също... Знаете ли какво ще направим? Ще играем на Geometry Dominator. Защото също... и него искам да го мина. Много съм кринч. Бе, колко да го натискам, бе, хора! По принцип в моя канал няма да качвам само на игри, ще качвам и 4 минута в шортс. Да, нали? Ще качвам аз 9 минута в шортс, ама вото няма да го минем, като говорим, мама. Иначе ще ме копирайтната музичката, хора. Клипчето. Защото на тях ще ме копирайтната музичката. Офай, стига де! Това клипче ще е по-дълго, аз по принцип мраза да виждам някакви видеа по 2-3 минути, 5 минути, 7 до 10 минути видеа, аз не ги гледам, за да са интересни. Стига, бе! Твърде лесно се откажа от това ниво. И затова ще е около 20 минути това клипче. И ще е най-кринджавото в канала, защото все пак не е първото клипче. Дори да го обработим. Стига, бе! Защо? Много се дразни. Ще снимам също в канала, почнах да ви разказвам и влогове. Няма да съм толкова кринч, обещавам. Може да напишете долу в коментарите кое е най-дразнещото ниво за вас в Geometry Dash, ако играете. И какви клипчета искате да снимам, по принцип. Нали, надявам се канала да се развия, ама надали такива малки канали. Лицето ми ще го покажа на 100 лайка на това видео, ама няма да... Не знам. Може и да го показвам за 100 лайка. Оф, какви глупости говоря. Не. Това ниво още 10 пъти се отказвам. Също ако канала не се развие, ще има видео с въпроси и отговори за мен. Не, край. Няма да се нерва. И както ви казах,
може би няма да си показвам лицето на толкова много лайкове. Защото такива канали като мен имат по 5 лайка сигурно на видео. Затова се показвам, когато правя влогове. Да, като цяло не ме слушайте какво говоря. Гледайте играта, защото аз съм много кринч сутрин. По принцип това видео, една част от него, трябваше да снимам с нощи. Да, твърде лесно се отказвам от внимание. Отивам към клуб с теб, защото не искам до някаква степен да го мина. То е невъзможно за минаване по принципа. Колкото... Не. Не обичам така, като много лесно се отказвам от нива. Хайде на 9 ниво да играем. Не! Това е отвратително тъжно умиране. Сигурно ще е най-тъжното умиране в канала. Аз не го... Не го натиснах. Едно не натиснах, хора. Един път не... Не може да е толкова зле. Това ниво не е толкова зле. 100%. Някога това ниво ме забива, не знам защо. И в началото екс-тип ме забиваш. Добре, ма аз... хора... Може да има и понякога на Brawl Stars видео, но мен не ме кефи много Brawl Stars вече. Така, това е любимата ми част с сърдечката. Добре, де, какво скачам? Исках да вземам монета. Така, основно е минато, ама само с една стотинка. А другите две са лесни. Искам да си събирам стотинки за Theory of Everything. Две. Много несвързани думи ме говоря в това видео. Аз ще го обработвам сигурно за толкова малко лайкове, за поне 3 часа обработка. На компютър Geometry Dash е по-трудно. Защото компютъра ми е много бавен. Трябва да си купа iPad, но... iPad ли? Да. Много съм зле с това. Не!
Много се дразни. Няма да взема талонета. Ще взема този лист. Аз си записвам на рекорда и качеството не е много добро. Може би ще си за 1 юни с парите от баба ще си купя не от баба, си купя с моите пари GoPro камера. Защото в принцип съм се събрала. Не знам дали точно GoPro ще си взема, защото са много скъпи, ама може да ме препоръчате някоя камера да си вземе, която да си вземе в коментарите. Ето тук сега ще вземем моята. Да, нали, ако стигна до нея. Не, няма да играм. Това не е много гадно. Hexagon Force. И това не е много гадно, но ако ще поиграем, да ми отидат това време, защото също ще има study vlog, който ще снимам след малко, но ще го кача, може би другата седмица. Или не. По принцип аз имам за цел да качвам 2 пъти в седмицата. Не знам дали ще успея. Много е гадно. Не, аз не мога. Но обратно с коробчето е невъзможно за мен. Бре, колко да го натискам? Не, отказвам се. Добре, хора, това беше днешното видео. Надявам се да ви е харесало. А от мен, чао!